Здравейте, приятели! Това е втори епизод от поредицата ни с Каларис. Майнкрафт оцеляване с Каларис и Дажохан. Виждате, в момента построяваме кула. Сега я довършваме. Сега ще ви покажем. Всъщност трябва да направим стълбите. Аз ще отивам да взема дърво. Стълби имаш ли, Каларис? Не. Сега отивам да взема. Трябва да покажем това в развитието. Да. Вземи още бел дърво. Бело бреза, или? Да. Добре, 2 секунди. Тя трябва да ни стигнат. Я приеми да стъпа при теб. Добре, сега това трябва да е главният етаж, нали? Вземи още кварц, че на мен не ми трябва. Ти имаш ли си? Да. Мале, аз не взех хинче дърво. Ако искаш от тук, като си стреляме на мобовете, тук да си сложим един чест с стрели. Да, иначе. Аз имам бая стрели. Аз имам около 10 стака. Браво. Трябваше ти бело дърво. Обработено ли? Направи огради. Да. Я приеми пак. Чек, не. Ето ти огради. Стълбата в средата, нали? Да. Още малко остава и ще довършим напълно. Ако искаш сега да покажем фермичката й.
Има време. Доста хубаво става. Добре. Това? Какво викаш? Ако сме готови, добре, остана ти още едно такова. Аз нямам брадо да ти чупа оградата. Давай, допрай го. Да покажем фермата. Колата трябва да е готова, аз ще слеза долу, за да я видим. Доста красиво стана. Охо, тук някой си е играл. Явно пак сме имали неканени гости. Какво е това купче, не мога да разбия. Не мога да се знам. Марек, фермата да го покажем. 2 секунди. То Букук, не знам колко служи инче. Некой си е играл доста на кулата. Не знам, тази старата кула цялата беше заградена. Ето. Ние не сме имали стара кула, бе. Е тая кафявата тук отпред. Тая Юля къде я при? Да. Отиваме да покажем фермичката. Обаче много хубава стана тази кула последната. Да, погледнете само каква красота. Обаче трябва да направим рез, защото това ако дойде пак. Да, резиденция определено трябва да направим. Иначе ще ни я разбутат и нищо няма да стане. Добре, приятели, ето това е нашата автоматична ферма за Sugarcane. Това ли ще бъде за този епизод? Ами да, всъщност това е за този епизод. Надявам се да ви хареса и да продължите да гледате клиповете от нашата поредица. Дайте палец нагоре за този клип и чао! Много.